Здравейте и добре дошли в психосоматика при децата. Ако това е нещо ново за вас, ако сте родител или обичате да работите с деца, или дори искате да разберете собственото си детство малко по-добре, тогава вие сте точно където трябва да бъдете. А сега коя съм аз? Казвам се Ивет Роуз и съм известна с това, че написах тази голяма книга, наречена «Психосоматика за деца». Това е голяма книга с стотици медицински елементи за деца. И да, разбира се, има версия и за родители и възрастни. И така, 679 медицински заболявания за възрастни и всички тези книги можете да намерите в Амазон. Нека да поговорим за това какво е психосоматика за деца, защото вече говорих за версията за възрастни. Сега, може би се чудите каква е разликата между психосоматиката за възрастни и детската психосоматика. Първо, възрастните са преминали повече години, които вече са изживели, в които вече са преживели живот с определени травми и преживявания и са натрупали определени когнитивни програми, и през това време се случва да се родят деца с болести. Тези деца все още не са имали предпоставки или опит в живота. И така, откъде идва всичко това? Това е чудесен въпрос и точно на него ще се спрем днес. И така, когато вече разгледахме какво е психосоматика за деца, това се отнася до областта на медицината и психологията, която сега започва да изследва взаимодействието между психологическото и емоционалното състояние на детето, както и физическото им здраве. И във връзка с това сега започвам да говоря малко повече за емоциите на детето. Мислите, а също и нивата на стрес могат да повлияят на физическото им състояние, включително на появата и протичането на болестите. В този случай емоциите им се влияят от хора, които могат да бъдат близки до тях, а също и от унаследени модели, които могат да бъдат предизвикани в живота им поради стреса, който преживяват. Искам също така да отбележа и да поясня още в самото начало, че никой не е виновен за конкретните заболявания на детето ви или че вие като родител, например, може да имате. Не винаги можем да контролираме начина, по който реагираме на околната среда, но поне можем да управляваме до известна степен последиците от нея. Тук е много важно да се разбере как работи психосоматиката и как тялото реагира на стреса от заобикалящата го среда. Сега, също в този случай можете да разберете как се задействат клетъчните спомени на предците в тялото. Емоциите играят огромна голяма роля в взаимоотношенията, как се чувстваме по отношение на себе си, живота си, а също и за околната среда. А житейският ни опит и емоции могат да променят физиологията ни и начина по който тялото ни реагира вътрешно често, без да осъзнаваме това. Така, например, когато се чувствате ядосани, вие разпознавате как изпитвате тази емоция. Много често дори усещате тази емоция в тялото си. Това е така, защото тази емоция, която изпитвате, променя физиологията на тялото, защото е толкова силна и е пряко свързана с него. Когато я изпитвате, тя влияе и на клетъчната структура на тялото ви. И често това, което можете да усетите и да разпознаете, е гняв, който, например, се проявява в определена част на тялото ви. Някои хора може да го чувстват в сърцето си, може да го усещат в гърба си, може да го усещат в главата си, то може да се прояви, например, като главоболие. Ето защо през всичките тези години в изследванията си по МАТ поставям огромно ударение върху емоциите, а не непременно върху спомените. Защото когато изпитвате емоция, когато имате усещането, че нещо се е случило в миналото ви, има по-ранна препратка и програма, на която съответства. Може би не винаги го осъзнавате, но тялото, паметта и подсъзнанието го знае. Понякога това са, например, определени преживявания, които сте имали, а може и да са наследени преживявания. Тези по-ранни препратки, които сте имали в живота си, всъщност играят много важна роля. Така че когато определени емоции се повтарят с течение на времето, те се наслояват като силни програми в подсъзнанието ни. Става програмиране и в клетъчната ни памет, и в клетъчната структура на тялото. Това е така нареченото емоционално тяло. В момента фокуса ми е предимно върху това. Това е и мястото, където съхраняваме много информация, свързана с опита на предците ни. И за да бъде всичко просто, кратко и ясно, когато, например, изпитваме определени негативни силни емоции, които се повтарят във времето, и особено ако са били при нашите предци или нашите родители, програмата и споменът за нея стават все по-силни и почти трайно се записват в клетъчната структура на тялото.
Това се нарича още емоционално тяло, което пази записани програми. Колкото по-негативна е емоцията, толкова по-негативно се променя клетъчната структура на тялото. Всяка емоция и травма се съхраняват в определени части на тялото. И този алгоритъм е еднакъв за всеки човек и дете на тази планета, защото нашият план за развитие е еднакъв. Сега, нашият житейски опит добавя още по-сложни емоции към предишестващите емоции, които сме наслоили благодарение на собствения си опит във връзка с динамиката, която се проявява от живота. И това често понякога може леко да раздвижи определени емоционални програми из тялото, което означава, че има съхранение на емоции на определено място в тялото. Обаче в действителност не до голяма степен. Сега, колкото повече определени негативни емоции или психологически модели се възпроизвеждат от поколение на поколение, колкото по-силен е споменът сега, толкова по-силен може да стане той. И тогава човекът може да започне да се чувства чувствителен към този скрит психологически модел, който сега е наслоен и задействан, може би поради фактори на околната среда или динамиката на взаимоотношенията и стреса, или пък можете да станете устойчиви на нея. Но има едно голямо но. Вашата устойчивост ще зависи, и това включва и вашето дете, от това колко успешно сте се справили вие или вашите предци, а може би и те в ранните си малки етапи от живота са успели да преодолеят определен травматичен момент или събитие. Сега, независимо дали това е бил ваш предшественик или вие предавате решението на този проблем на детето си. Така предаваме и устойчивостта. Това са основните закони на природата, а също и на човешкото тяло. Всяко нещо в живота си има праг, който включва и клетъчния ни капацитет. Съществува и праг, свързан с способността ни да понасяме определени негативни цикли и да повтаряме модели. Тези повтарящи се модели или негативни мисли в крайна сметка също ще достигнат своя праг и ограничение. И този емоционален модел или стрес често се съхранява, както казах, в определени части на тялото. И когато този специфичен модел се задейства многократно или може да е необходим повече от един задействащ фактор в живота на човека, за да се задейства, той може да активира травма от поколение на поколение. И това може да се изрази по начини като, например, спомени от рода, като емоции, които се освобождават от клетките на тялото, и понякога просто имате такова напрежение. И това е усещане, което просто преминава през вас. Но не можете да определите конкретна емоция, която е свързана с спомени от рода. Това е отличен пример. Човек може да преживява нещата и така сякаш, например, са негови, собствени. Не винаги осъзнаваме защо се чувстваме по този начин. Ние просто го приемаме, нали? То просто е такова. Обикновено не задаваме всички тези въпроси, ние просто действаме и реагираме. Често се случва да има и травми, които нашите предшественици, родители и сега преживяват и които причиняват физически увреждания на тялото. Тези спомени всъщност могат да бъдат уловени на клетъчно ниво и комбинирани с емоционалния стрес, който предците са изпитвали по време на нараняване или въздействие. Тези спомени могат да се предадат и на клетъчната ни памет. Щом емоционалният ни стрес през живота ни достигне определена емоционална интензивност или тон, който е преживяван от нашия прародител, тя може да задейства клетъчната памет, изразена от предците в биологията на детето, прародител, в биологията на детето, прародител, или дори вашата като родител, така че клетъчният израз на тялото може да реагира на него в този живот, т.е. на стреса. Чувствителността на детето към родителите и стреса в околната среда. Много е важно да запомните, че детето е изключително чувствително към емоционалното състояние на родителя си. А децата са биологично създадени да бъдат чувствителни към емоционалното състояние на родителите си. Сега всички ние можем да усещаме емоциите на хората, въпреки че не винаги сме свързани с тях. И аз съм сигурна, че и вие сте се сблъсквали с това, примерно, когато сте видели някой, който е разстроен. И сега нека споделя един пример. Или може би е бил депресиран, или може би е бил ядосан. Този човек не е показвал непременно гнева си по лицето, въпреки това вие сте го усещали. Просто знаехте, че нещо се случва, че не е наред и че не се чувства добре. Това е така, защото тялото на този човек трансмутира и изпраща информация чрез електромагнитното поле, което аз наричам биополе на тялото. Някои хора я наричат аура на тялото. Сега това биополе прочита информацията и я превежда обратно към вас на емоционален език, като активира клетъчните спомени, които в момента стимулират физиологична реакция в тялото ви.
И това поле предава този отговор също така посредством съобщенията от невротрансмитери и нервните рецептори в тялото, за да може тялото чрез емоцията да го превърне в разбираемо послание, като предизвиква определени предишни чувства, които сте имали във връзка с него, за да можете да се свържете с случващото се. Не можем да се свържем с нещо, ако нямаме предишен опит с него. Дори и да си го представяме, има предишен опит, до който се докосваме. Сега, да кажем, например, че състоянието на този човек сега е повлияло и на вас по негативен начин, като е предизвикало определени съзнателни или подсъзнателни спомени. В момента може би сте си тръгнали от дадената ситуация с чувство на потиснатост, депресия или дори разстройство. Това е силата на неизречените думи. И в такива моменти мислите ни могат да се преведат чрез биополето на езика на емоциите. И по този начин ние можем също така да четем, разбираме и усещаме собствените си емоции и сме още по-чувствителни към хората, с които сега сме свързани биологично. Дори ако сте осиновили дете, това дете ще бъде много свързано с вас. Защото това е част от кармичния път на душата му и от неговото пътуване. И вашите души вече са в съвпад и са в синхрон една с друга. Затова, когато родителят изпитва стрес, детето може дори да почувства и изрази това емоционално състояние или стрес по цялото си тяло. И ето сега. Ето как емоциите и травмите могат да повлияят на детето, независимо дали са от заобикалящата го среда, приятели, семейство, родител или дори активирана травма от родител, семейство, родител или дори активирана травма от прародител. И можете да научите много повече от книгата «Психосоматиката за децата». Можете да намерите тази книга в Amazon или на сайта https://bookshop.org. Contributors: Евет Роуз. До следващия път. Бъдете светлината, която сте.